Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват и въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. В този епизод ще се спра на въпроса, който е изпратил Борис Янев. Благодаря му за добрите думи към екипа и към всичко това, което правим. И сега директно към темата, която е свързана с битката между Кими Райконен и Макс Верстапен по време на последното състезание в Унгария. На какво се дължи бездействието от страна на стюардите в тази ситуация и изобщо как комисарите тълкуват правилника, имат ли възможност, имат ли право да избират различни наказания, да преценяват кое нарушение е по-тежко от друго и така нататък. Общо взето темата е наистина много актуална, много спорна, много интересна. Специално за двубоя между Кими Райконен и Макс Верстапен си списаха наистина страшно много неща. Станаха ясни много детайли, като например факта, че Чарли Уайтинг, състезателният директор на Формула 1, е поискал два пъти от комисарите разглеждане на ситуацията, защото наистина е безспорен факт, че Макс Верстапен промени посоката си на движение два пъти преди влизането във втория завой. Според комисарите, тяхното тълкование на събитията е, че при първата маневра той всъщност е отварял завоя. Тоест, той е избирал идеалната стратегическа линия за преминаване на завоя, при втората вече е блокирал атаката на Кими Райконен в 59-та обиколка в конкретната ситуация. Сега, много по-голямата тема е първо как се избират комисарите, защото специално по време на надпреварата в Унгария единственото познато име бе това на Алан Джонс. Примерно един от комисарите бе съдия, автомобилен съдия от Унгария, друг беше юрист от Германия, от АДАЦ, а третия беше индонезийски бивш състезател, който за първи път всъщност е комисар на надпревара от Формула 1. И от тук насетне вече тълкуването и на правилата от страна на подобен екип от хора е нещо изключително относително и трудно за анализиране и коментиране във всяка една конкретна ситуация. Защото наистина при подобен тип събития, каквито наблюдаваме страшно много през последните години във Формула 1, има десетки гледни точки. Към инцидентите между Росберг и Хамилтън, толкова пъти сме говорили за тях, и към този конкретен случай има поне две или три гледни точки. Значи, ако комисарите изберат една, след това четат правилата, могат да изберат едно или друго наказание или могат нищо да не изберат, както в крайна сметка се случи. Това е голям проблем за спорта, бих казал. Но още по-голям проблем за спорта, лично според мен, е факта, че точно този тип събития се коментират много повече, отколкото онова, което става в шампионата. Очевидно, онова, което става в шампионата, е до някъде вече предопределено. Ясно, победата на Мерцедес, победата на Хамилтън не буди никакво съмнение и цялата енергия, цялото внимание се насочва към подобен тип събития, което лично според мен е жалко. Такава е ситуацията в спорта. Неведнъж сме говорили за това, че във Формула 1, за разлика от много други дисциплини или, как да кажа, правния мир, няма наказателен кодекс, точно ясно разписан за конкретно нарушение, какво точно наказание се полага и така нататък. Плюс това самото нарушение, както виждате, е спорно и това е ситуацията, в която живеем. Да се надяваме, че скоро спорта и състезанието ще станат много по-интересни, като изравняване на силите, нали, още от следващата година, 2017 година, да има битка между 2-3 отбора, между повече пилоти, и тогава тези събития, да, те пак ще имат значение, пак ще се коментират, винаги е било така, но няма да имат чак толкова централна роля, каквато имат в момента. Благодаря отново на Борис Янев за изпратеното писмо.